Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия свят на Блеслав, добре дошли в нашия канал. Мили мои, това е 8-ми епизод на любовен сериал. Напомням, че любовен сериал е поредица, в която разглеждаме каква е енергията като общо за въпроси, които интересуват голяма част от обществото. Днес ще разгледаме една типична ситуация от страна, ако вие сте дама, за вашият любовен интерес. Сега ще прочета въпросчетата, които съм подготвила за днес. Ако те са интересни, представляват се така интерес да изслушате до край този ридинг, може да останете и да чуете какво ще ви каже любовен сериал. Въпросите, които днес ще разгледаме са: какви са чувствата на мъжа към дамата? Какво го блокира да развие връзката на следващо ниво? Ще направи ли действие да има връзка с дамата до 3 месеца? Ще заживеят ли на семейни начала с планове за бъдещето до 3 месеца? Ще прекрати ли мъжът връзката с другата жена, за да е с дамата? И изходяща енергия на отношенията до 3 месеца? Това са въпроси, които по принцип сме използвали при личен ридинг с някой от вас. Така че, мили мои, тема, която е близка до много от вас и въпроси, които са близки до всеки едва ли не втори човек и търси тези отговори. Така че, мили мои, това е сега моментът да разберете малко повече. Може и да ви резонира, може и да не ви резонира. Това е с цел забавление любовен сериал. Започваме, подготвила съм 4 дека с карти, в които декове така импулсивно ще си избираме и ще четем енергията. Първо ще подредим цялостната енергия и след това ще започнем прочета. Започваме с това, какви са чувствата на мъжа към дамата. Искам да обърна внимание, че този любовен сериал е конкретно за жени, които да го гледат. Може и мъже да го гледат, но трябва да си обръщат ситуацията към тяхната, съответно, към техния противоположен пол. Така, какви са чувствата на мъжа? Така, продължаваме с следващия въпрос, който е: какво блокира мъжа да развие връзката с дамата на следващо ниво? Какво блокира мъжа да развие връзката с дамата на следващо ниво? Продължаваме и с следващият въпрос. Така, следващият въпрос е: ще направи ли действия мъжът да има връзка с дамата до 3 месеца? Ще направи ли действия мъжът да има връзка с дамата до 3 месеца? Но сериозна връзка, това се визира. Сериозна връзка. Така. Продължаваме с следващия въпрос. Ще заживеят ли на семейни начала с планове за бъдеще до 3 месеца мъжът и дамата?
Така. Сега продължаваме със следващия въпрос. Ще прекрати ли мъжът отношенията си с другата жена, за да бъде с дамата? Така. Следващия въпрос е изходяща енергия на отношенията. Изходяща енергия на отношенията между двамата до 3 месеца. Изходяща енергия на отношенията между двамата до 3 месеца. Пояснявам допълнително изходящата енергия между двамата с още една карта. И започваме прочета на енергията. Задали сме общо 6 въпроса. И сега ще разберем, ако ви резонира, вземете си посланието, ако не ви резонира, имайте предвид, че любовен сериал е просто така за разнообразие, за разтуха и съответно за вдъхновение. След като обща енергия, това означава, че на много хора ще е близко до тях. Започваме с първия въпрос. Какви са чувствата на мъжа към дамата? Започваме, мили мои, с Two of Cups в центъра, което означава много, много дълбока любов. Виждате, тук имаме мъж и жена, които се прегръщат. Те са много красиви, чаша с любов е при тях. Това е Two of Cups. За мен от всички карти Two of Cups дори е по-сентиментално, отколкото The Lovers, поне в моето усещане, което означава, че мъжът чувства към дамата наистина много дълбока любов. Това е споделена любов, т.е. не е само от негова страна, това е от страна и на жената също. Това обаче, което имаме тук е, че той трябва да събере сили и смелост да изкаже тази любов. Имаме силата, необходим е кураж, за да се разгърнат тези чувства, необходимо е да се поеме отговорност за тази любов. И в момента той се чувства, имаме Eight of Swords, доста така блокиран в някаква ситуация, която не му позволява да излезат на повърхността тези чувства. Това са като страхове. Виждате ли, тук имаме един лебед, който е обвит от все едно, че как се казва, от ограда, от мечове. Под някаква форма се е блокирала тази любов, т.е. чувствата са там, любовта е там, но трябва да има кураж, тя да бъде изказана, тя да излезе на повърхността. А в момента, очевидно, тези чувства не са нацяло изказани. Т.е. има ги, любовта е много силна, но ще трябва да се добие кураж, за да се върви напред в тази любов. Тоест мъжът трябва да бъде смел, трябва да изкаже тези чувства, за да може наистина тази любов да просъществува. Защото тя е много силна и тя е много дълбока. Но той се чувства, може би от някакви други обстоятелства в живота, се чувства в капан. И трябва да има силата и смелостта и куража да излезе от този капан, за да може любовта да просъществува. Така че от към чувства, да, абсолютно възможно най-дълбоки чувства като междусродни души, много, много силни, наистина много силни.
Втория въпрос е какво го блокира да развие връзката на следващото ниво. Ето тук, както казахме, той е блокиран под някаква форма. Но нека да видим какво точно го блокира. Това, което го блокира е, че търси посоката си, търси пътя си. Този човек не е наясно с това на къде да продължи живота си. Очевидно е на някакъв кръстопът, който го кара да дълбоко да търси. И това не е свързано с нашата дама, това е свързано с неговия живот като цяло. Той се опитва да намери своята посока и затова доста често може би се оттегля и си тръгва, защото не знае коя е неговата посока. Тоест обръща гръб на нашата дама и обръщайки гръб, той по този начин се предпазва един вид от своето незнание на къде да продължи точно в този момент. Тоест е непостоянен в чувствата и емоциите. Имаме Knight of Pentacles, което ни говори, че този човек иска да е стабилен емоционално, финансово, иска да планира всичко стъпка по стъпка по стъпка, но в момента, понеже няма ясен план, това го блокира и го кара да обръща гръб на любовта. Вижте как се получава тук. Първо, той трябва да има сили, за да намери светлината в края на тунела и да намери своите собствени отговори. Второ, той трябва да има сили, за да остане и да се бори за любовта, а не да й обръща гръб. А той няма отговорите в момента и затова обръща гръб. Трето, имаме, че той се опитва да планира стъпките си и действията си, за да може да излезне от това състояние на безизходица, в което се чувства в момента. Така че, това, което го блокира, е, че няма ясен план. И то този план очевидно не се отнася само до нашата дама, а до това как изобщо да продължи живота си, защото имаме едно много такова интровертно търсене в дълбоко в душевността. Този човек е решил да търси своите лични отговори. Решил да направи своето пътуване в израстването си като личност. И това за момента го държи назад от любовта. И когато той намери своите отговори, тогава ще е готов за тази любов. Сега да видим, ще направи ли действия, за да има връзка с нашата дама до 3 месеца. Имаме, мили мой, най-нов став, с което означава, че той се страхува. Но както виждаме, този човек тръгва и прави стъпчица след стъпчица. Но е много внимателен. Много внимателно да не обърка нещо. Да не обърка своя живот, да не обърка нейния живот. Той внимателно се движи като по минно поле. Това е, защото го е страх да не сгреши, затова е толкова бавен. Бавно му се развиват действията, понеже не иска да бъде наранен. Това, което виждаме обаче, е, че Knight of Swords ще бъдат убити тези демони, така да се каже, които пречат връзката да се развие. Ще направи ли действия? Категорично да. Дори тези действия ще бъдат неочаквани за дамата. Просто ще са като гръм от ясно небе, буквално той да се появи и да излезе от тази енергия на страх и най-после в галоп да отиде при нея и да направи връзката на ново ниво. Имаме тук София, което е интуицията. София ни говори за това, че този човек ще чуе интуицията си, която му казва за тази силна любов, че тя е споделена. Аз, между другото, София прилича и на Света Богородица тук в византийското таро, което означава, че буквално висшите сили ще са с него, за да успее да реализира действията си към нашата дама. Изневиделица ще се появи с гръм и трясък и ще иска победа с нея. Нека да видим следващия въпрос. Ще заживеят ли на семейни начала с планове за бъдещето до 3 месеца?
Следващото нещо, което виждаме е Five of Cups. Имаме съжаление за миналото и за минали допуснати грешки и, така да се каже, възможности, които има в тези отношения. Ще живеят ли на семейни начала с планове за бъдещето? По-скоро бих казала не до 3 месеца, защото тук ни излиза и дяволът, което означава, че между тях има някаква токсично влияние, токсична енергия, с която ще трябва да се справят, ако искат да бъдат заедно. Имаме Page of Swords, което ни говори за истината да бъде казана, някаква истина ще бъде казана, която ще накара специално дамата да се почувства много тъжна, да се почувства зле и много, много токсични неща ги делят един от друг като цяло. С този дявол, това са много порочна енергия. И това нещо ще бъде съобщено на нашата дама, че има такова влияние. Като това влияние може да е под формата, например, този човек да злоупотребява с алкохол, с наркотици, да има връзка с други жени и така нататък. Тоест, има някаква новина, която ще бъде казана и тази новина няма да е положителна, което ще възпрепятства това да бъде създаден, така да се каже, да започнат планове за семейство и за нов живот. Имаме Count a Staff, което означава, че този мъж ще бъде искрен, ще бъде честен и ще, дали в писмена форма или в устна форма, той ще съобщи това, което трябва да бъде съобщено, то няма да е положително като новина. И съответно Count a Staff ни говори за човек, който вече е наясно какви планове трябва да направи и как да планира бъдещето. Докато към текущия момент няма яснота и в енергията на The Hermit, то в енергията до 3 месеца вече има яснота как да продължи напред. После ще подчертаем енергията, за да видим. Следващия въпрос е, ще прекрати ли мъжът отношенията с другата жена, за да бъде с нашата дама? Тук имаме Five of Pentacles, което означава да обърнеш гръб на някого, изтодяване на отношенията, охладняване, което за мен означава да, той ще прекрати тези отношения, особено след енергията на The Hermit, която е в момента тече при него, след като преосмисли и намери пътя и светлината си, той ще обърне гръб на тези отношения и ще приключат. Веднага след енергията на The Hermit и след като намери своята посока и своят път, този човек идва в енергията на King of Pentacles, аз съм сигурен за моето място в света, т.е. той ще вземе решение какво точно иска. И тогава, когато вземе решение, наистина ще се придвижи към нашата дама много бързо и нещата ще се развият много бързо. Със сигурност отношенията с другата жена ще бъдат прекратени след този период на преосмисляне и след осъзнаване на стойностите, които има нашата дама за него. Имаме също така Six of Cups. Аз изпомням съкровищата на миналото щастие. Миналото щастие е нашата дама, тя е неговата сродна душа, така че заради нея той ще приключи отношения с третия човек и съответно ще направи стъпки вече в правилната посока след един дълъг размисъл. Така че на въпроса дали ще прекрати, да, ще прекрати отношения. Сега да видим изходящата енергия на отношенията до 3 месеца. Вау, пак излиза дявола. Значи дявола ни излезна за първи път, ще заживеят ли на семейни начала с планове за общото бъдеще, ни излезна дяволът, което казахме токсично влияние, което пречи тези отношения да се развият към семейно ниво. Сега на изходящата енергия ни излиза отново дяволът. Дяволът ни излиза заедно с Five of Wands, което са някакви конфликти, които ще има като изходяща енергия в тези до 3 месеца. Тези конфликти ще бъдат заради някакви лъжи. Имаме Seven of Swords. Някакви лъжи, някаква измяна, нещо, което не е честно до 3 месеца. Голям конфликт се заражда заради нечестност и някаква токсичност.
имаме слънцето. Слънцето все пак се прокрадва в тези тъмни облаци, което означава, че много неща няма да са ясни в тези до 3 месеца. Слънцето ни говори за оптимизъм, за щастие, за сбъдване на мечта. Но първо трябва да се преборят и двамата с битка имаме между тях, с токсичното в живота им, с лъжите, с измамите, с това, което е било или ще бъде до 3 месеца. Тоест енергията е много-много противоречива и очевидно от страна на мъжа идва тази токсичност. Така, сега ще подчертаем малко енергията относно... Започваме от втори въпрос. Значи, какви са чувствата? Е ясно, че има любов, но има и блокаж от страна на мъжа. Какво го блокира? Разбрахме, че той не знае още какво търси в живота, не си е намерил посоката. След това отидохме на въпроса, ще направи ли действие да има връзка с дамата до 3 месеца и сега ще подчертаем енергията. Имаме пак дяволът, божичко, 3 пъти дявол от 3 различни дека. Какво? Вижте. В период от 3 месеца имаме дявол от 3 различни дека. Вау! Това дявол се тълкува просто и в трите варианта като токсичност, която носи този мъж. Дали ще се лъжи, дали ще се изневери, дали ще е алкохол, наркотици, сексуални пристрастявания. Но нещо го държи в плен този човек. Някакви много големи токсични енергии има в него. Защо така? Я да видим сега с още една карта. Ще направи ли действия, за да има връзка с дамата до 3 месеца? Имаме да стар, мили мои, това означава сбъдване на мечта, да, потвърждава се, ще направи, да стар говори за лечение, което означава, че в тези отношения има много токсичност, тя трябва да бъде излекувана, до 3 месеца няма да достигна за това, ще трябва повече време. Дявола също говори за голямо пристрастяване на мъжа към жената, много голямо отково като... нали, съдбовна връзка, обаче, която направо излиза от пределите на нормалното, като обсебваща страст. Нека да видим сега на четвърти въпрос. Ще заживеят ли на семейни начала с планове за бъдеще до 3 месеца двамата? Имаме... Тази всъщност не падна много добре, затова отново. Queen of Swords имаме. Queen of Swords ни говори, че могат да заживеят, но трябва да бъде казана истината, трябва да бъдат изяснени отношенията, трябва да бъде изяснено миналото, трябва да бъде убит този дявол и това нещо трябва да има ясен план как да се случи. За мен като цяло отговорът е не. Няма да как до 3 месеца заживеят заедно с планове за бъдещето и така нататък. До 3 месеца тук има работа да се свърши, да се излекува това минало, да се изяснят ситуациите, да се каже истината, да се послуша интуицията и да се постигне някакъв успех. Просто е твърде кратък периода за заживяване заедно. Сега, на следващия въпрос. Ще прекрати ли мъжът връзката си с другата жена, за да бъде с нашата дама? Много карти паднаха, отново ще опитам. Ще прекрати ли мъжът връзката си с другата жена, за да бъде с нашата дама? Ето това беше категоричен отговор, сега ще видим.
Ace of Cups, имаме ново начало в любовта, което говори да, ще прекрати. Ново начало в любовта заради нашата дама. Още една карта. Много падат. The Lovers. Ето, решението ще бъде взето. Решението ще бъде взето той да бъде с нашата дама. Много голяма любов има тук. Може да има дявола на всяка подредба, но като цяло тук любовта е огромна. Ace of Cups, Two of Cups, The Lovers. Това са все енергии, които ни говорят за огромна любов. Този човек ще загърби другата жена, защото усеща, че дамата от нашия рединг е неговата истинска любов. Неговата истинска любов, и той това нещо ще го осъзнае след този период на размисъл и ще бъде готов да се върне при нея с конкретни предложения за развитие на връзката. Но за да се развие тази връзка, ще трябва да се кажат много неща, които няма да са приятни, много неща, които ще са токсични, и той ще бъде готов обаче да ги каже, той ще бъде готов да се бори за нашата дама. Имаме сега изходяща енергия. Нека да видим какво ще се случва в изходящата енергия на отношенията до 3 месеца. Four of Pentacles, имаме страхове. Много страхове има. Страхове, битка, страхове от лъжи, от токсична енергия, от изневери. Много, много страшна е енергията. Я да видим се още една карта. Опа, много паднаха. Eight of Cups, имаме напускане на нещо, на ситуация, която вече не служи. Тоест, тук имаме реално погледнато наистина везна. Дали тези отношения ще продължат. Тази токсична енергия трябва да се напусне. Имаме страх, имаме лъжи, изневери, дяволската енергия, имаме конфликт. Това трябва да се напусне. Тази енергия трябва да се напусне, за да изгрее слънцето в тези отношения. Тоест, много работа има да се свърши тук. Сега ще проверим и с другите ни карти. В крайна сметка, дали тази енергия ще бъде изчистена. Ще бъде ли изчистена тази енергия? И дали ги очаква светло бъдеще, защото много труд трябва да бъде положен в тези отношения, за да потръгнат. Много труд трябва да бъде положен. Имаме любов, но колкото любов имаме, толкова и токсичност има тук. Имаме The Tower, кулата на старото ще бъде срутена, нещо внезапно ще измени цялата ситуация. Имаме Two of Wands, решение ще трябва да бъде взето, т.е. както казахме тук, имаме напускаме ли тази ситуация и прекратяваме ли тези отношения или продължаваме напред оптимистично към бъдещето. И King of Cups, това е мъжът, който идва с предложение за любов, предложение за промяна. The Tower идва като неговото предложение, което ще срути старата енергия. Т.е. това, което усещаме, че той до 3 месеца ще вземе решение, което решение ще бъде много внезапно и ще бъде като кулата за нашата дама. Тук ще се взимат някакви много сериозни така предложения и решения ще бъдат взети, защото завършваме с Слънцето. Имаме Слънцето като главна енергия, т.е. те ще успеят да се преборят с всичко
и ще имат тази възможност за светло бъдеще. Но нека да подчертаем и с още една карта от кой дек, хайде от византийските, за да видим изходящата енергия. Една последна и финална карта, изходящата енергия. Каква ще бъде тази кула? Видях картата. Тук една остана, ще взема и нея. Така, имаме Temperance, най-после ще дойде баланс, ангелите ще помогнат на тази връзка да просъществува и да продължи до 3 месеца, баланса, търпението, всичко, което трябва да се случи, за да дойде да се изчисти тази дяволска енергия, ще се погрижат висшите сили за тях. И имаме Count of Coins, което е същата енергия като King of Pentacles, т.е. сериозно предложение, което този мъж ще направи и в финансов аспект, и в един вид материална сигурност, и в любовта, емоционална сигурност, което ще бъде като кулата за нашата дама и ще изгрее най-после слънцето в тези руини. Т.е. аз виждам, че тук ще се взимат много сериозни решения до 3 месеца. Много борби ще има, много така битки, които ще се водят, но те двамата ще останат заедно. Много е силна тази любов. Това ни се подчерта многократно. Magician имаме, Five of Wands отново. Битка, която ще ги изведе напред към сбъдване на мечтите. Имаме Magician, което ни говори за това, че те могат да се преборят с всички демони, които са около тях, всички проблеми, които имат, и да успеят да проявят в действителност своята любов и нещата да потръгнат напред. Така че пожелаваме им успех. Ако вие се припознавате в този ридинг в любовен сериал 8 епизод, имайте предвид, нещата ще потръгнат, но не малко препятствия ще бъдат преминати. Но любовта винаги побеждава, когато има желание и слънцето изгрява на улицата на всеки. Имаме тук едно бебенце, което означава, че между другото в момента ми идва, че може да става въпрос до 3 месеца тази кула да е внезапна бременност, която да придвижи нашата двойка напред и тогава мъжът да направи съответно предложение, което да бъде за общо бъдеще стабилно предложение. Така че може би кулата ще бъде бременност, която ще възникне изневиделица и ще бъде като сбъдната мечта и за двамата. Много може да са други вариантите, това е общата енергия, но това е което напрямо ви сте усетих и предадох на вас в този ридинг. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако това ви резонира, натиснете бутонче лайк и се абонирайте за канала на Blessed Love. Очаквам ви и в следващия епизод на любовен сериал. Скоро!